12 януари, 11 по-скоро, 12 часа на обед. Кълбата са още в първи корпус. Горните корпуси имат по 9-10 пити пълни. Масово и дружно облитане. Махнах предпазителите, за да мога да почистят добре. Някои семейства са по-мудни. Не са започнали активно облитане. Но отворих ги. Всичко вътре е наред. На семействата с по един корпус сложих по една питка с кърмова маса от пудра захар, мед и прашец. На този етап всичко е наред. Пожелавам на всички пчелари подобно зимуване.